Добър ден, по-скоро вече добър вечер и добре дошли в новото видео. Днес датата е 2 юни и аз започвам седмичен влог. Ще бъде седмичен, обещавам, този път ще бъде сериозна. Днес е понеделник, малко съм рошава, тъй като току-що си дойдох от работа и бързах, за да мина през автомата на Спиди и да си взема ето тази пратка от Синсей, в която има сандали. По-скоро за мен това се е спадрили, въпреки че сайта ги водят сандали. Така ще ви покажа какво има тук. Утре отиваме на една семейна 3-дневна почивка в Велинград. Така че исках да започна видеото днес, защото след малко ще си оправям багажа, за да видите какво взимам за 3 дни пътуване, тъй като всички знаем, че аз винаги избухвам с багажа. Имам ли възможност и нямам ли ограничение на багажа, то взимам целия гардероб. Това е. Леко съм задъхана, тъй като супер много бързах. Секунда. Така. Супер много бързах, тъй като мястото, на където се намира автомата на Спиди, работи до 7:30. Аз бях на работа до 7. И малко се забавих и леко така потичквах от време на време. Давайте да отварям пратката от Синсей, тъй като нямам търпение да видя какво съм поръчала. Аз знам какво съм поръчала, ама да видя какво представлява. Нямам нож, нямам нищо. Чакайте секунда да взема ножицата. Отварям. Официално днес открих сезона на късите панталони. Вече за мен е лято. Официално, да знаете. Айде, ще го скъсам. Какво да направя? То как е опаковано? Чакайте се. Между другото, утре преди да тръгнем съм решила да ви заснема видео с летни покупки за лятото. Нови придобивки за лятото по-скоро. Така че нещата, които виждате сега, ще ги видите и в видеото с нови летни придобивки. Взех си между другото 2 чифта дънки. Единият чифт, от които ги гледам от супер много време и нещо съм се надценила с размерът, както гледам. Мале, те изглеждат огромни. Ще умра просто на място. Чакайте сега да видим какво точно се случва тук и какво е положението. Тези дънки ги гледам от супер много време. Те са много яки, тъй като не знам дали се вижда на камерата. Те са с мънички панделки. Не, супер са. Ето вижте, доста са широчки обаче. Това не знам как ще ми стои. Взела съм си ги в размер 34, тъй като по принцип 32 също ми става, но от Синсей дънките имат навика да се свиват 1-2 повече. Винаги си взимам един размер по-големи. Взех си тези дънки. И ето още един чифт дънки, между другото си взех, които са също много готин деним, много готин цвят. Малко си прилича двата чифта, но както и да е. Отново са такива. White leg, мисля, че се водят. Не. White straight се водят като модел, а тези се водят white leg. Окей. Ето го и този модел. Отново размер 34. И ето тук са двата чифта еспадрили. В миналия влог, мисля, че ви бях казала, че съм си поръчала сандали еспадрили, не знам точно как се водят, на една идея по-висока подметка, по-скоро платформа. Ето това е първият чифт. Вижте ги как изглеждат. Доста са нисички. Хареса ми самият цвят. Много красив цвят в размер 37, като за 17,90 стават. И ето тук е и другия чифт. Чакайте, че тук разкъсах всичко, направих, няма нищо. Бънчик. Пак съм пазарувала. Той се развълнува. Добре. Тези много ми харесват, много са сладки. Чакайте сега да ви ги покажа. Ето, това е другият чифт. Ето така изглеждат. Мислех си, вече след като ги поръчах и ги гледах няколко пъти на сайта и си викам, леле, дали тези не са прекалено бабешки. Ама сега като ги гледам не са. Готини са. Според мен доста нежно ще стоят, тъй като моето кръче е по-слабо и глезните са ми по-слаби.
И много внимавам какви обувки си купувам. По принцип, тъй като аз много харесвам по принцип обувки на по-висока платформа, но като са ми по-слаби глезните и просто на мене ми отиват и изглеждат ми като лопатари. Та тези изглеждат добре. Тук отпред са с дантела и имат си връзки, се завръзват на горе. Те бяха на цена от 30 лева. Отново размер 37. Да, това беше с моят шопинг от Синсей. Сега оправям нещата и се включвам, за да ви покажа и багажа. Да си оправим багажа заедно, тъй като утре сутринта няма да имам време за това и най-вероятно ще забравя. Така че да, след малко се връщам. Така, ето ми мен отново. Ще пътувам с ето този куфър, като смятам в този куфър да се съберем и двамата с Кристиян. До сега умувах какво точно да взимам, за да не прекалявам и реших, че просто ще си взема няколко рокли и един сет от къси панталони и топ за най-лесно. Взимам си ето тази зелена рокля. Взимам си още една рокля. Тази рокля ще видите в следващото видео. Още една рокля. Супер лятна. Чакайте, тази ще ви я покажа, защото е просто супер красива. Ето тази рокля на лимони. Също това са портокали. Ама, не, лимони са. Все едно какво е. Взимам си и тази рокля. Взимам си ето този топ, който има много красив детайл ето тук. Ще си взема един чифт дънки също така и си взимам и ето този сет от Zara, който е супер стар вече, от много стара колекция, но аз много си го харесвам. Ще пътувам с нещо удобно, с някакъв клин и така. Това ще бъдат дрехите, които ще си взема. Отделно ще си взема бански и пижама. Сега ще ги сложа в друго кълъвче и ще ви покажа и козметиката и гримовете, които ще си взема. Така, ето тук си сложих в ето тази торба, между другото, която е от Минималистик. По принцип това се води торба за козметика, но тъй като аз имам много несесери и на мен лично ми е по-удобно да си нося козметиката и гримовете в несесери, това го ползвам, като пътувам да си слагам вътре бельо, пижамата и така нататък. Супер удобно е, така че е от Минималистик. Ако искате да си поръчате нещо от тях, ще ги тагна долу в описанието. И ето това са ми, чакайте, че ще да пръсна, двата несесера, в които съм си побрала гримовете и козметиката в ето този несесер, който е от Present Gram Art. Този несесер е ръчна изработка, страхотен е. Тук съм си сложила гримовете, които си взимам. Взела съм си обичайните неща, не знам колко грим ще си слагам, но нещо лекичко мога да слагам през деня. Взела съм си ето този, това флуид ли се води? Като флуид на L'Oreal Lumi Glotion, това ми е втора опаковка, прахообразен руж, фиксиращ спрей, хайлайтър, основа за грим, в момента ползвам ето тази на Essence, която е с черешките, пудра, коректор и такива неща. В друго несесерче само ще си сложа и четките за грим, само да си ги почистя тази вечер. Така. И другия несесер е пълен с козметиката ми. Несесера също е ръчна изработка от Минималистик. Отново несесера е просто уникален. Погледнете го, супер красив е. И тук съм си взела обичайните неща, с които правя сутрешната си и вечерната си рутина, като тук има и малко нови продукти, които тепърва пробвам. Взела съм си тонера на Доктор Мелаксин. Между другото, този тонер е с ориз за всички типове кожа е и е нов в сайта на Bear Care, да знаете. Взела съм си ето този колагенов бустер, мисля, че се води, бустер серум, така, на Medicube. Жестоки просто, кожата ви, прави магии просто с кожата ви. Взела съм си ето този лосьон на Аноа, който го използвам главно вечер. Любимата ми маска на Catrice с пептиди. Това е нощна маска за устни. И тук имам слънцезащитата от Ego Beauty Store на марката Nerd. Имам промокод в сайта на Ego Beauty. И дневният ми крем е ето този на Medipil, който вътре е с 57 вида капсули. Ето така изглежда. Той също ми е... Ползвам го гордо от половин месец, така че смея да твърдя, че е нов за мен.
Другото нещо, което щях да забравя да си взема, е моят Dyson. Калъфа ми за Dyson. Аз съм ви казвала откъде е, но пак ще кажа, отново е от Minimalistic. Minimalistic изработват калъфи за Dyson Air Straight и за Dyson Air Wrap. Ако искате да си поръчате, то когато си поръчвате, пишете им точно за кой модел на Dyson искате калъф, за да не стане грешка. Ето това е най-удобното нещо, с което можете да пътувате и да си взимате вашия Dyson. И също така остана за обувки малко пространство. Като обувки ще си взема и единия чифт от еспадрилите и като цяло е това. За Кристиян няма място, но той ще си сложи багажа на друго място. Чанти няма да взимам, ще си ходя с една и ще си сложа малко по-късно и измивен продукт в skincare несесера ми и като цяло е това и съм готова. Ами ето ме и мен, багаж ми вече е готов, мислех си, че ще има място за Кристиян, но след като си сложих и несесерите и осъзнах, че за него място няма. Както казах, ще си взема само единия чифт еспадрили и така сега влизам да се изкъпя, за да мога да си поправя малко косата, да си направя една хубава маска за лице и ще си пускам да гледам нещо и чакам Кристиян да се прибере от работа, тъй като той още не се е прибрал и като цяло е това. Така че ви казвам направо лека нощ и ще се видим утре. Добро утро! Вече е 3 юни, часът е към 9:30 някъде. Ние сме станали супер рано, тъй като имах още някои неща да си доправям в багажа. Трябваше да събера цялата апаратура, тъй като ще взимам всичко с мен и супер много бързах, защото баща ми вчера каза, че ще тръгнат по-рано и ние тук бързаме да оправим всичко и преди малко им звъня. Докъде сте? Ами те преди малко са тръгнали, защото едва са станали сутринта. Но както и да е, багажа е събран, аз съм готова оправена. Цък-цък. Този топ, между другото, нямах търпение вече да си го облека. Той е такъв плетен и съм си го купувала от Ню Йоркър есента миналата година. И сега ще отидем с Кристиян да си купим нещо да закусим, тъй като сме малко гладни. Нямам грим. Решила съм днес грим да не си слагам. Вързах си само косата. Нахранихме и зайците. И така. Това е. Ще се включа направо като тръгнем. За сега ви казвам чао и ще се видим след малко. Добро утро! Вече от сряда, днес датата е 4 юни, към колко е часа? 10:30. Ние слязахме по центъра, малко за да се разходим. Времето е много хубаво, моята група е зад мен. И, както ви казах, слязахме по центъра, за да се разходим малко. Най-вероятно ще седнем някъде в някое кафенце или някъде да обядваме и след това отиваме на спа. Басейните са, между другото, супер хубави, са много, водата е просто перфектна, така че за сега сме много доволни.
Ето и сестра ми, ако скоро не сте я виждали. Помахай на хората. Вчера... давай, поздрави ги. Здравейте, хора! Така, че я прекъснах. Вчера вечерта, между другото, забравих да кажа, след като ходихме на басейн, отидохме да се разходим и седнахме в едно заведение. Това официално бие рекордите на най-ужасното и долнопробно заведение, в което аз в живота си някога съм сядала. Ще ви прикача тук някъде снимки, за да видите за какво става на въпрос. Първо менютата бяха под всякаква критика. Хора нямаше почти никакви. Ние бяхме чели отзивите, че са лоши, но просто искахме, тъй като имаме включена и вечеря в хотела, да. И искахме просто да отидем да пинем нещо някъде навън. И решихме да отидем там, тъй като това място е най-близко до хотела. Обаче в менюто имаше голямо разнообразие от напитки и храна. Да, в менюто имаше супер голямо разнообразие от напитки и храна. При което идва сервитьора, първо няма добър ден, няма нищо, няма такива екстри. Направо какво желаете? Да, направо какво ще искате. И ние си поръчваме, аз казвам, нали, кола без захар, при което той ми казва, че няма... Само дерби предлага заведението. Кое заведение предлага дерби? Аз до сега не съм срещала такова, но както и да е. И му викам, добре, каквото и да е, само да е нещо без захар. Той казва, че всичко е с захар. При което аз казвам, че искам сок, да, че искам някакъв натурален сок, при което той казва, че няма сокове, а само фрешове. Как може да нямаш сокове? А в менюто, може би има 2 страници само с напитки. То цялото меню, общо взето се предлага само фреш, вода, която е налята от мивката, а я предлагат за минерална вода и дерби. Баща ми и сестра ми си поръчаха една овчарска салата. Овчарската салата дойде, вместо с шунка, дойде с наденица. С наденица. Аз просто нямаше как това нещо да не го снимам. Ние си поръчахме едни пикантни картофи, те плуваха в олио и това бяха бланширани картофи, увалени в червен пипер. Не бяха опържени както трябва, бяха полусурови. Да, бяха сурови. И аз просто казах, че аз тези картофи няма да ям, абсурд да си опитам. Те просто бяха трагични. И да, това заведение е много зле. Как се казваше заведението? Ще го изпиша някъде, езерото мисля, че се казваше. Да. Ще го изпиша някъде тук. А който е във Велинград, да не ви посича къл там да сядате, просто е трагедия от всякъде. Отидохме там просто за да пинем нещо, станахме набързо и отидохме в хотела да си вечеряме. Вечерята в хотела беше супер разнообразна и много вкусна, както и закуската. Така че просто там не сядайте. Не, в никакъв случай. Здравейте! Часът вече е към 6:30 и ние се прибрахме преди около 1 час от басейна. Между другото, цял ден стояхме на басейна. Оправихме се, прави един бърз аутфит чек. Гледайте. Цак. Тези денки са божествени. И излязахме за една вечерна разходка преди вечеря. Вечерята ни от 7 часа. И излязахме да се разходим преди това до парка. Мисля, че не знам как се казва този парк. Знам, че има езеро Клептуза се казва, тъй като едно от изискванията ми беше от терасите ни да има гледка, хубава гледка към някъде. Баща ми държи да има гледка. Да гледа към тераса ни гледа към Клептуза. Мисля, че парка се казва така. Така, утре си тръгваме. Честно казвам, много ми хареса тук и хотела страшно много ни хареса. Ще оставя линк към хотела долу в описанието, както и ще изпиша колко ни бяха нощувките като цена. Аз даже мога да ви ги кажа сега. За двама, стая за двама възрастни с закуска и вечеря от понеделник до четвъртък струва 196 лева. Разсмиваш ме така, като говоря. Баща ми ме разсмива. Така, след кратко прекъсване от баща ми, който стои срещу мен в момента и ми се подиграва, че говоря на камерата,
стая, двойна стая за възрастни с закуска вечеря от понеделник до четвъртък струва 196 лева. Като искам да ви кажа, че закуската и вечерята е на блок маса и има изключително голямо изобилие от храна. Както и имат и обедно меню. В самия асансьор е закачено, всеки ден закачат какво ще бъде обедното меню и има супер вкусни неща. Искам да ви кажа, че щом аз си намерих какво да ям, по принцип аз съм най-капризна и където да ходим винаги аз оставам гладна, но този път не е така. И честно казано съм изненадана от цените, тъй като искам да ви кажа, че цените тук са доста ниски. Наистина са изключително ниски. Хотела е на много високо ниво като обслужване, стаите са изключително чисти, персонал е изключително любезен и цените са супер ниски. Като сега ще ви кажа, ние днес за обяд четиримата хапнахме, аз ядох мишмаш, баща ми яде плескавица с гарнитура, поръчахме си 2 или 3 гръцки питки, отделно една питка, Кристиян също яде някакво месо и цялото това нещо ни излезе 50 лева за четиримата, като се наядохме. Даже ни и остана. Порциите са супер големи, така че просто като цени е супер. Препоръчвам ви да го посетите хотела. Просто е страхотен. Предлагат и масажи. Масажистите са много добри. От сигурен източник ви казвам за масажистите, че са страхотни, така че му давам оценка 10 от 10 на хотела. Сега продължаваме да се разхождаме и най-вероятно ще се включа вече чак утре, тъй като утре си отиваме и ме заболя устата да говоря чак за това. Чао за сега, ще се видим утре. Добър вечер! Вече сме четвъртък, датата е 5 юни и ние се прибрахме днес от Велинград, тръгнахме доста рано сутринта, доста към 10 часа. Освободихме стаята след като закусихме и се прибрахме и не съм снимала нищо от днешния ден, тъй като не сме правили нищо кой знае какво. Преди малко се изкъпах и сега идва ред да си направя вечерната рутина. Започвам първо с ето този оризов тонер на Доктор Мелаксин. Доктор Мелаксин, между другото, е нова марка в асортимента на Bear Care и аз отскоро ползвам продуктите на Доктор Мелаксин и често казано доста ми харесва. Този тонер много добре успокоява кожата. Аз обожавам продукти, които съдържат ориз в тях. Някакси самият ориз доста добре влияе на моята кожа. Този тонер го използвам от половин месец някъде и го използвам или само вечер, понякога и сутрин и вечер. Зависи. Много зависи. Сега ще ви покажа един друг продукт на Доктор Мелаксин, който е ето такава ексфолираща ампула. Ето това е. Като тази е с бял ориз, имам и с черен ориз, но черния ориз ще го подаря на една моя приятелка, тъй като просто двата няма да мога да ги изразходя. И сега ще ви покажа като консистенция какво представлява. Е така, вижте. Супер гъсто е и като се нанесе на кожата и като започнете да търкате, усещате самите оризови трици. Искаме така. Вижте. Така се води, че с оризови трици. Супер странно е, като си го нанесете на кожата и започнете ето така да го разнасяте. И имате чувство, че кожата ви се бели, но това реално е от самата ексфолираща ампула, но ви гарантирам, че след нея просто кожата ви е много добре хидратирана и се чувства просто страхотно. Нанесох се ексфолиращата ампула и само ще се приближа да видите кожата ми как изглежда. Така че тези двата продукта заедно са много добра комбинация. Сега ще си сложа, какво ще сложа? Директно ще си сложа ето това мляко на анула. Аз съм ви го показвала и преди. Аз си го слагам него вечер, тъй като много добре ми хидратира кожата, така че това ще сложа, нищо друго няма да си слагам на кожата. По принцип, когато я ексфолирам, не слагам никакви други продукти, за да не я раздразнявам. Още и така моята кожа е чувствителна и гледам да не я дразня с излишни продукти. И между другото от всички продукти, които през последния месец тествах, нови продукти и така нататък, бях си съсипала кожата. Искам да ви кажа, че преди 2 седмици кожата ми просто беше в много лошо състояние.
и просто си казах, няма как да стане, не мога да тествам всеки един продукт, който ми изпратят, просто защото кожата ми няма да издържи. Заради това, когато ми изпратят повече продукти, аз просто ги подарявам. Не тествам всеки един продукт, тествам само единствено продукти, които ви показвам в продължителен период. Това е, сега ще си сложа и от ето тази нощна маска за устни на Catrice, която е с пептиди, само че ръцете са ми... Тя по много готин начин, вижте как е така. Въртвате и тя излиза. Така че слагам си от нея. И като цяло съм готова за сън. Само ще си среша и косата. Така, да. Така че това е от мен за днес. Утре ще се включа сутринта, като стана и започна да се оправям за работа, тъй като вече съм готова за сън и честно казвам ми се спи, така че за сега ви казвам лека нощ и ще се видим утре. Здравейте! Днес вече е петък и часът е към 7:30. Аз се прибрах преди малко от работа и мисля, че е крайно време да завърша този влог, тъй като не искам да става прекалено дълъг. Не съм ви снимала нищо, кой знае какво от този ден, тъй като просто не съм правила нищо интересно, тъй като бях на работа. Но искам да ви покажа с какво успях да се здобия съвсем случайно, благодарение на моята колежка. Погледнете с какво се здобих. С ето тези спални комплекти от Lidl, които бяха супер нашумели и аз много исках да си взема, но в Lidl, който е до вкъщи, нямаше. Тя ми намери и ми взе, като аз имам ето този с ягодките в размер плика е 2х2,20, кълъвките са 2 кълъвки 50х70, стандартен размер, няма долен чаршаф. Готиното на този комплект е, че е двулицев и от едната страна е с ягодки, от другата страна е на каре. Аз обичам двулицеви комплекти, цената му е 20 лева. И преди някой да каже, да, ма те не си заслужават, лошо качество е, искам да попитам вие какво очаквате, като си купувате комплект за 20 лева? Не може да очаквате перфектно качество. Ако искате хубаво качество, отивате и давате 200 лева за комплект. Ние имаме комплекти, които са доста по-висока цена. Наистина качеството е феноменално, но имаме такива, примерно, които са си тематични. Например, както ето този. Аз ще го ползвам само лятото, тъй като ми носи такъв... летен вайб ми дава този комплект и заради това ще го слагам само лятото. Този на сърчецата от Пепко, който бях купила, също е супер ефтин. Да, не е кой знае какво качество, но искам да ви кажа, че пък за цената си, която беше мисля около 16 лева, все още не е станало на бобчета, което е наистина много добре. За 20 лева толкова като качество, аз съм напълно доволна. И днес си взех и слънчевите очила от Kilian. Поръчах си нови слънчеви очила от Kilian. Поръчах и на Любо, между другото, ще ви покажа и неговите. Получила съм разрешение. Ето това е моят шифт, който си харесах. Супер готини са, нестандартни са като форма. И сега ще си ги сложа, за да ме видите как изглеждам с тях. Аз мисля, че ми отиват. Страшно много си ги харесвам. Много са лекички, между другото. И съм си ги взела от сайта на Kilian, както ви казах. Аз още от миналата година си пазарувам слънчеви очила там, тъй като съм много доволна от качеството. И също така те все още имат кампанията вземи 2 чифта, плати 1, така че си е супер оферта да се комбинирате с някой. И ето това са и очилата на Любо. Много готина рамка имат. Сега ще ги сложа, за да ги видите как стоят и върху мен. И след 2 седмици, като отидем на морето, ще гледате как стоят и на него. Така че ние с него си се комбинираме да си купуваме слънчеви очила. Аз имам още няколко чифта слънчеви очила от Kilian. Имам и диоптрични, между другото, ето това са ми диоптричните очила от Kilian. Тъй като съм получавала въпроси откъде ми е рамката от Kilian и са много готини. Общо взето е това, което исках да ви покажа и смятам да приключа този влог, тъй като утре почивам и искам да съм освободена от това да снимам, за да мога да обработя този влог и да ви го пусна възможно най-скоро. Така че надявам се този влог да ви бил интересен. Наистина се опитах да бъда максимално редовна и да снимам всеки ден, въпреки че ми беше много трудно, тъй като аз забравям, наистина забравям. Така че
Надявам се влог да ви е бил интересен, да ви е бил полезен. Ако е така, може да го харесате, може да оставите коментар. Ако нещо ви интересува, задавайте си въпросите долу в коментарите. И сега ви пращам много целувки. Благодаря ви, че сте останали до края на видеото и ще се видим скоро в следващото видео.